Какво представлява световната търговия с отпадъци? По дефиниция световната търговия с отпадъци е международната търговия с отпадъци между държавите с цел последваща обработка, обезвреждане или рециклиране. Но нека се съсредоточим само върху частта търговия с отпадъци с цел последваща обработка. Но как? Световната търговия с отпадъци включва покупката, продажбата и транспортирането на отпадъци между различни държави. Всяка година милиони тонове отпадъци се изпращат от богати страни към по-бедни, създавайки скрита криза. Слабите регулации позволяват токсични материали да наводняват местните общности, замърсявайки водата, увреждайки здравето и унищожавайки екосистемите. Въпреки че част от отпадъците се рециклират, голяма част завършва в незаконни сметища или се изгаря, като по този начин се освобождават опасни химикали във въздуха. Най-засегнатите хора имат малко възможности да предотвратят това. Необходимо е да променим начина, по който се отнасяме към отпадъците. По-чистото бъдеще започва с отговорните избори, които правим днес.